Здравейте! Аз съм Валентин от Home Finishing. Днес ще ви представя диваните на италианската марка Samoa. Samoa произвежда ръчно изработени дивани от 1989 година. В нашия магазин ще откриете разнообразие от модели. От модерни, с заоблени форми, до класически и разтегателни дивани, изработени от висококачествени материали, гарантиращи удобство и дълготрайност. Много от диваните на Samoa предлагат сваляеми калъфи, които улесняват почистването и поддръжката. Богати са възможностите за персонализиране на вашия диван с различни конфигурации, дамаски и аксесуари. Някои от моделите предлагат вградено осветление, безконтактна точка за зареждане на мобилни телефони, електрически механизми за регулиране на позицията на лежанката и промяна дълбочината на сядане. Ако търсите стилно и практично решение за вашия дом, разгледайте най-новите модели на продуктите на Samoa в Home Finishing.